Видяхте ли вече тази позорна реклама? Сега ще ви обясня какво не е наред. Рекламата е на продукти за растеж на косата. Окей. Твърди се, че за 6 седмици ще имаш около 7000 нови косъмчета. Звучи впечатляващо, нали? Аз много харесвам Елсев, но тази реклама е недобросъвестна. Защо? Всички сме чували, че всеки ден ние губим до 150 косъма, но не оставяме плешиви. Защото до 150 косъма порастават всеки ден. Това е биология и цикълът на растеж на косата. Сега ще сметнем. Около 6,5 косъма порастават всеки ден. И ако масажираме скалп редовно, ще имаме още повече. Защото това е пак биология и кръвообращението. Тоест, няма значение използвате ли тези продукти или не. Все пак ще имате нови много хиляди косъмчета. Това е генетика. И всичко зависи от начина на живота, от състояние на здравето и така нататък. Но ако имате алопеция или сериозни медицински проблеми, никой шампуан или серум няма да ви помогна. Ще помогна лекар. Още веднъж, аз харесвам бранд Елсев. Но тази реклама е срам на маркетологите.